Ние в Турция ли отиваме? В Кърджали. Отиваме в Вила Северич, където Тодор ни е сборувал. Да пожелаем на Тоци да е жив и здрав, много щастлив, много обичан, да не се страхува да обича. Да му порасне много, много да му порасне. Това е микрофон. Това е микрофон. Де? Мога да ви кажа само едно. Честит рожден ден, Тошо. Много те обичам, много ти се кефа. И искам всичко, което изпълниш и което да не изпълниш, всичко да ти се сбъдне. Просто всичко да ти се сбъдне. Нямам идея къде съм. Вече не съм сигурен, че знам и кой съм. Я, чуем, ти имаш ли сценична треска? Има ли сценична треска? Ти ще кажеш кога? Ти се снимаш. Да. Бате Тоше, да си ни жив и здрав, много парички, момиченцата, да са винаги с теб, да ги сменяш една след друга. Малко повечко да ни биеш на покер, въпреки че нали, всички ние сме окей, когато ти си при нас, защото има на кой да взимаме паричките, но това да се промени и наистина да ти пожелавам да почнеш да биеш Емо на тенисна маса, защото вече не може да се говори с него. Така че всичко най. На Тодор мога да му пожелая да му се случат само най-готините неща, които той иска да му се случат, но не му се случват още, ще му се случат. Той знае за какво става дума, предполагам, и всички, които гледат това нещо. Аз си изчерпах вече. Сигурен съм. Тодоре, Демче. Тодоре, Демче. честит рожден ден. Знаеш, че си ми любимо приятелче и само хубавини ти пожелавам. Каквото искаш да ти се случва винаги на момента. И така. Чакай малко. Махам микрофона и сега ще видиш. Винаги сърце и винаги любов. Все хубавини. Не, моля. Не. Иска си да свечо. Айде бе, това си точно бе, ти пък. Ела бе. Ела. Преследвам те. Едно пожелание за Тошо. На здраве, за много години, само хубави дестинации. И след така свежа. Супер. Колко ти е кеф? Тоше си жив и здрав за много години. Така както се събрахме днеска, всичко беше супер уникално номер едно. И още 100 години след така се събираме на твой рожден ден. Жив и здрав отново. Пожелавам му да задобре на тенисна маса. Да потренира малко повече и ще се случат нещата. Какво да ти пожелая, Тодоре? Да си все така добър приятел, да имаш много успехи, лични, професионални, че паднеш по стълбите. Какво друго да ти пожелая? Си намериш някаква сгодна жена. Какво? Аз с вас двамата. Интервюрате ли? Майка, ма как може бе? Айде, аз ще държа. Ти ще държиш. Дай сега. Какво ще кажем сега? На кого? Пожелаваме нещо. На Тошко. Да е жив и здрав, много успехи и
каквото поиска да му се сбъдне, да се стреми към всичко, каквото иска и да му се постигат нещата с лекота. Аз бих му пожелала, ако му се наложи някой ден да бъде зле, така да му е най-лошото. Тоест това да му е дъното, от тук все нагоре. Все повече приятели, все повече емоции прекрасни, всичко да расте. Бих добавил, нека бъде фотограф на собствения си живот. Това откъде го видяме? Откъде го видяме? Идваме към най-важните хора. Здравейте. Здравейте. Само да си усилам малко музиката. Чакай, аз дойдох при най-важният човек, той... Значи най-важният човек си свършил работа. Това искам да кажа на вашите зрители, за да... Не, нашите зрители. Не, това изобщо не ми го преписвайте на мене. Значи аз съм бил на пържолите и всичко. Но ще направя изкарата заради тази песен. Добре. Да. Две думи да кажеш за Тошо. Не е какъв човек и какво е. Тошо... Пожелаеш нещо по-скоро. Тошо по принцип ми е любимия брат. Така ли имаш ли друг? Не. Винаги може да намерим и втори. Искам да му пожелая винаги да е здрав, да е толкова готин пич, да е толкова спокоен какъвто е, защото това се постига много трудно. Този дзен. И така, и просто да продължава да си е същия готин пич. Това е, какво да му пожелая? Да намери любовта и да е щастлив. Това е. Това му пожелавам. Супер, на здраве. На здраве. Дай, добре. Аз пожелавам понякога да не си толкова дзен. Малко на моменти да изгубваш този дзен, за който брат ти говори. Да си енергичен, да си здрав, това е ясно, да си енергичен, да намериш нещата, които търсиш, да си поставяш всеки път в началото на годината цели, които да следваш, които да са ти като опорни точки, какво да следваш, за да не губиш никога цел, посока, път и така нататък. Защото знаеш, че ти се случват нещата, като ги поставиш някъде, дали ще е в началото на годината или в края, няма значение, но като си поставиш нещата, знаеш, че се случват и така, да си ги следваш и да не се отказваш. Толкова си. Много ти благодаря, Минко. Айде, чао, че стана много романтично. Искам да му пожелая много здрав, много щастлив. Само хубави емоции да има през този живот. И другото, да си го изработи, да си го куп. Здрасти. Да кажеш нещо за Тошо? Да му пожелаеш нещо? Тошо да е жив и здрав, надявам се още много дълги години. Да се вземе в ръце, да спортува повече да се грижи за себе си, да има все така верни приятели, като Минко, да има такъв прекрасен брат, като Георги, още 100 години и те това. Вътре пожелах да станеш по-добър на покер, че ти взима ли паричките? Много говорят вътре. Да дойдат да готвят, защото никой не готви. Край на видеото.